Денеска се одржи 19-та седмица на Совет на община Струмица. Имахме 16 точки на дневен ред, една допълнителна съветнички прашания. Беше на дневен ред програмата за работа на Советът на община Струмица за 2019 година, даване за съгласност на обезбедни финансови средства за попълнуване на работни места съгласно годишния план за вървотворение за 2019 година на община Струмица. Имахме одлука за доделуване еднократна помощ за новороденче на подрач на община Струмица, кое изнесва 3000 денари. За всеко новороденче се изплаќа на родителот, без разлика дали новороденчето има два или един родител. Имахме за утвърдуване на висината на вредност на бодот за пресметуване на плати за вработуване на явните предприятия Струмица газ и явното предприятие паркиралища. Предлог план за запишуване на учениците в първа година в средните общински училища в община Струмица и одлуки за утвърдение на потребите от донесуване на урбанистически плански документации за прошируване на планските обхвати. И накрая имахме две съветнички прашения, поставени от Александър Донев и Ели Панова, на кои общинската администрация ке отговори писмено. Имаше коректни дискусии и от страната на съветници от ВМРО ДПМНЕ, от съветниците от Социал-демократски съюз и коалициите. За сите точки, освен за втората точка, съгласие едногласно. И ова седмица на Советот помина во најдобар ред.